Орёшь, что ты? И той има един жълт картон. Има. Да го вади, иди, да ни го върни. Ими, Коле. Ще върни го, пък ще пусне някой друг. Какво да прави? Там, че изобщо ни е да... То спорт. Давай, давай, бежи! Какво гледате? Айде, момче, там. Зрители! Аре, първа, първа! Ехе! Дай, дай! Вратар! Айде, иди до! Давай, дримал, дримал, давай, дримал, дримал! Давай, давай! Браво, Тони! Нищо, нищо, спокойно! Добре, добре, добре! Браво, мой. Там не са, трябва да са бъркаме. Тя е рекочера в новополнито с ръка и влезна. Бяга с него. Да изчисти. Да изчисти. И един и други. Те тя тази топка, като не мой, не си сигурен. Слушай, спокойно, няма да се изнира. Той вече. Кой там аз там? Работа на бъдите. Обърни ръка, обърни моето че, браво! Браво! Не там, бе, ти ще я подаваш там, брите, я напред. Не, айде, Тонка, айде, айде, не дай. Да. Айде, айде, Габи. А така. Може и жълт картон, може. Не червен.
Айде, дай им картофа, ако се справиш ти, ма. Ако из някой от нашите картофи... От нашите веднага ги шариш. Малко. Слизаме в груп. Ого, ого! Браво, Гоче! Топка! Кто ще я даде присел? Мачо, смачо. Браво. Браво ти. Браво. Ей, кой пале се? Отиди прозорец. Добре, че не оцели. Браво! Браво, момчета! Те са чисти. Браво! И по-далеч можеш. Да тарага усливен. Чот наш топ се губе. Тренер, добре ги учи се. Падат като отсечени. Гене малко кия симулации, ей! Топката в игра върви, бе! Седи като е стара мач. Няма, не трябваше да те хвърля. Аре, обърнете се! Защита, защита. Аз така, още е страни. Стой. Пуска.
смета чисто. Останемо на място! Денис! Ари, не дуе! Стиме! Останемо на място, да се върни! Гави! Ей, стига! Ей, баш! Не та ли странна? Не та ли странна? Ей, кьоло! Гави, не го ли видява? Мусоро! Добре, а ви так се чили сте тук, плащате ви с диски да ви го надръгна в човката обитачки. Ей, бъм, брелата путка, тая. Колю, къде е това? Кво ще плащаш такси на тази? Изкарай ги, афалене! Изкарай ги от стадиона! Стига, стига, айде. Айде, стига. Е, почни, нали си дошла да свириш тука? Овцата га. Добрите нарочно ти сяпаш мовите. Всек път стига и всек път не го натрасва. После децата са вътре. Не му дай картон за идентична ситуация. Тук е дай да шарим жълти картони и да... Кучи бе! Кучи бе! Кучи бе! Дай му картон! Дай фал пак! А кой си? Не, не му бъди картон! Лишния! Предишния, детето Сливен го удари. Ритна топката. Ти що ни дигаш байрака тук? Стига, бе, Тоше, той пави, бе. Тоше, той пави, бе. Шефа, ме, бах ти шефа. Културно, културно, той вече ти издържи тените.
после що се псуваше. Та зоро не зверва децата. Та таа бат не свира, ние махме се. Никој пат не вара, ама никој. Остани там, там остани е! Ей, Габрио, да се махаш. Виж да ни я прашат тук. Слушай, нали ходих ти, при то скъп беше? Няма, аз ще иде и ще му кажа, че що ми става добро, няма. Взимаха пари ти, айде. Ей, Гоше, Гоше, Асен беше тук, Асен. Гледайте. Много телевизор. Можеш и да изчака. Да се дръпва. Той го дари у гърба, после века гледи прича. Ама тя първо първо беше свирала да би. Тръгни по крилото е. Първо беше свирала да би. Брита го. Урубач. Браво, Марто. Куда му за крака не пада? Пане, фаре, фаре. Тя е злеби в матча, сега ще само се рипат. Куда бе? Браво, Павче! Браво! Браво, Павка! Габи, Габи, нищо не става. Това не е за съдя. Аз тук масата съм видел да се рипат. Мене е професия, това не е за тебе. Това е нещо, търси някъде друга. За едни ти дигаш картони, за други ти не дигаш. Браво, сине! Браво, сине! Айде, Тонка! Дива на гърба ти! Браво, браво! Де са вътре, бе? Се не скетко. А ви остани там бе. Първа. Браво. Ма виж всеки път със звук. Давай. Аз казвам, това е тренирано, това е, няма как. Не един да го правим. Пас не мога да направим. Какво става, бе? Ай, Тонка! Ай, не ви! Али, момчета, натиснете ги, бе! Браво, Павче! Браво,
Стига, стига тебе. Мрока. Корнер. А то Васильев, мы на него моя навряга, такая не подготовлен. Да, точно, те имат близо до него двама. Няма нужда. Но шефка не е до вечера на дискотека гаде това. Ударя, ударя. Да не би. Ей, стига. Ей, бе, майката. Пили му до спа, до спа! Какво правите, да сега ги оставите там, бе? Искаме си едно, бе, като зрители си видим и гледаме. Бой старого, а здесь есть. Дай мне тя до там може да докара. Тя може да се докара до там. Да ги изнерви да се ударя. Тук е ще. Говорим за картони, говорим за тази булка с купачки. Паданията е те посега, третата е ритма в Жулиен. Крака му за той ударя. Нека при падането един ма ритна в крака. Нарочно. Хем вика, о, си едно него го фаулира, хем ритът. Да, да. Самия той. Дълга, бе, пак да назвам. Стой, че. Не знам. Стой, браво, Васи! Се защитника го няма и топката загуби. Взем го, взем го! Айде бе, Митко, айде бе! Двама сте! Айде, няма засада, давай няма. Сам! Айде, брайша! Фърлай, копти го е! Браво, бе! Можело е, браво! Браво! Айде, пробвай, че отдалече на два удара. Нищо не даде, бе. Записва си го. Сега, пойми си въздух сега, крака. Нека да ви кажа. Пойми въздух. Нека да чуя. Той обяснява, бе. Стресира нашия, бах ти.
Що ти трасиш? Ні, за грат. Стопай мав поздрач. Стопай здраво. Стопай здраво. Бяга за топката, ами бяга от него, когато ще го хапи. Много му бе ясно, че скочи момчето. Чака Василеца на Василеца. Айде, другото как бе? Айде бе, тръгни бе! Гоше е тука, Гоше! Търси не до бе, не до търси. Продължим. Вама, говорете си, е. Давай напред. Давай, помпи, бе. Помпи тази топка, какво чака. Какво сам хора заиграят и там? За кога? Вама сте. Ей, не си говорят и тъй. Габриела, кой викаш Габриела, Габриела? Кого ще ера Денис? Денис и Василя. Скара ли го най-накрая? Ай, тонка. Айде, момче. Идва, Сенчо. Е, много бързо станахме, бе. Там е сега голша втора. Гиде, Джей, Габи, малко назад и може да го върнеш. То на централната линия тя 10 метра напред. Що не свириш, бе? Не, няма да свириш. Гдя ли къде дигна крака, е? Е, това кой се мислиш? Бах ти! Виж, изгърпи го! Това ако беше го нацелил... Защото топката остана в нас и сигурно даде вантаж. Да, ама тя е много опасна игра. И сега трябва да падне. Дай му картон! Извади му картон, бе! Дай на другите... Майка ти отрогна да ебам бръсна, бе! Ааа, ща напомни! Али, тръгни, бе! Идей, стой, бе! Навътре влез! Габи, отказвай се! Не е твоя спорт, това! Нали разбра? Никакъв не става! Браво, Гоше! Браво, Гоше! Внимателно, бе! Ари, сбиши се, бе! Ай, Тони, Анка, ай, Тонка.
Али, Белине, али един път и справи тази топка, бе. Братата! Али, удар, бе! Ей, падай! А, така, просто така! Картон му извади! Фал е, фал е, то фал си е, фал ми е. То е и то с Теодора, ако ме падне. Да, пак имаш фал, ама той си запази топката и тя остава игра. Да, не падат с тези. Айде, Габи! Габи, ти си Габи! Ти трябва да се играе. Чакат с него, такова зрители. Стои, да, точно ти ги наблюдаваме. Като удари, но рамо да е в тъчка. Мече ли, влизаш, такова изнасяш го. А от тъйто, бяга с него, ще надбягва. И го гледа, и гледа топката. Да, и зрители. Стои, затои. Влизаш, ще го пусне да мине. Как ще го пусне? Да, не гъм. Да. Да, да прави. Друг да дойде. Защо ми надува свирите да игат, да почва да игра? Айде, бе, човек. Айде, бе. Айде, бе. Още! Продължи! Айде, Габи, тръбай! Топката се спри, бе. А, така. Нищо, нищо, нищо. Толко може. До него, бе. Застанем на гърба. На гърба му застанем. Това малки е тука сам, бе. Давай напред. Бутай, айде! За гърба на него. Айде, момче. Е, става вече като пародия си. Пича, ден ти пича. Никак не ми греш. Не пропускат. Айде, бе! Айде напред и пас, бе! Двама наши на техен. Би, един! Браво. Какво свири, ма? Тя докато се наклати! Чакай жената, възрастен, дейте и да зор. Сега тя ще са контузи. Искаме много какво, ама... Ама че Драсянчова, който на фаника Драсянчова. Много тупа едно. Нещо да насъка, като само ти... Добре се представят. Е, Финич, си местата с недове. Не, бе, паца грешка. Тук е днеска за мен и пак е грешка. Трябваше да се видя и за всички. Те пресенил. Е, за капак и таз. Габито малко на закупа. Никъде няма да са.
Айде, Габи, давай, газ! Айде, давай, бе! Айде, момче, айде, бе! Няма кой да те чака да те остави, бе! Коли, въобще не стоим добре. 5 човека играят и 6 човека са наблюдатели. И то всеки матч е това. Идва той ли? Дама, говорете си! Пускам Василев, соляр нашата деца. Айде, прибори са, бе! Вратар имаш. Браво, Сеня, спокойно. Кава, кава. Тръгни, подкрепи ги, не! Гоши, какво стана? Аре, помпил е! Ви, ударва е, Митко! Няма кой да чака. Влезе някой от нашите да му стъпи, ще видиш другия път, ще влезе. Ай, тръгвай, Не, защо? Те не се прави. Бе, даже и вратаря не почна да лъжи вече. Ма не е правилно, дори Ари късмет, че му дръпнал крака, ма ако не беше... Не трябва, бе. Как ще лъжиш там от наказателя? Да, точно. Ай, тръгвай, бе! Спокойно! Не, то ще го наврята, ама за него много наврята. Да, бе, да, бе. Те го пресираха двама и пак може да разбирате и нямаше да стане. Ей, айди, бе, момче, да.
играй!